знам всеки как го мисли да го живее живота, не знам. Живота е много труден. Мам, Катя! Мокнете! Моля. Мокнете, бе! Мокнете! Моля да не кажа. Искам само Не дава да го тишина! говори. Какво ти правим като го... Искам малко ни... Добре де, добре де. Нека да отворя да има въздух. Мам, Катя, са отиваме ли си? Ще идем само да купа лекарство. Мокнете. Раба, ние се говорим с майката ми. Ама дразнат, искам малко Роберта, лигавиш се. Аз си казах това. Виж, тихичко говорим, тя прави скандал. Тя прави скандала. Гледай. Спрете! Мам, Катя, може да ми кажеш колко е часа? 10, не, 9:26 часа. Вкъщи има 10.